Чувал ли си за така наречения разноцветен лишей или питириазис верзиколор? Това са малки кръгли петънца по кожата на раменете и гърба, които понякога са покрити с бели или жълтеникави люспи. Обикновено този проблем се задълбочава след края на летния сезон, като първата стъпка от неговото лечение е посещение при дерматолог. Разноцветният лишей се лекува с различни локални средства, лосьони за къпане, антимикотични кремове, а в по-тежки случаи може да се наложи и приемане на таблети през устата. Причината за появата на разноцветния лишей е един вид гъбичка по кожата, която всички ние имаме, но при определени хора в определени условия се размножава малко по-активно, което обикновено създава този проблем. За още полезна информация последвай канала на Доктор Денкова Дерматология.